Здравейте от мен! Не съм записвал от много време абсолютно никакви видеа. Камерата фана паяжина. Язък е чисто нова и въобще не е ползвана. Днес така и така се чудех какво да правя. Преди 2 часа някъде се върнах от София, насел съм си и не тренирах днеска в София, така че ще направя днеска една лежанка тук на стенда, на трибойския стенд. Какво съм сметнал идните месеци? Сметнах да потребя малко по-сериозно и най-вече вдигането от лек. Ако нямам никакви проблеми с лактите и с рамената, има вероятност юни или май месец, не знам точно по календара, да се пусне така на едно състезание по трибой, което ще участвам само по лежанката. В случай то тогава ще има и вдигане от лек републикански състезания. В България вече са 2 федерации, ще видя в коя ще участвам. До сега съм участвал в тази, която винаги съм състезавал в IPF, която е към Министерството на спорта, но сега може да се пусна в ВРПФ, която е новата федерация, тя по принцип е руска. Там измислиха по спомен и може би там ще се пусна, така просто за кеф. Няма да гоня някакви, кой знае какви постижения, то в случая даже ще тренирам силно казано powerlifting или бодибилдинг, нещо смесено, power бодибилдинг може би. Хем ще си тренирам бодибилдинг упражнения и паралелно с това просто да кажем, че ще дига малко по-тежко лежанката. Съответно няма и да прекалявам тежкото, защото по-миналата година бях така позаякнал доста добре на повторения. Съответно и макса ми не беше лош. Взех да се готва за състезанието, което беше, не си спомням колко месеца имаше състезанието и си контузих едното рамо, не помня дясното или лявото и го контузих на повторения на 170 кг. След това ме болеше може би 6 месеца. Самата става ме болеше. То проблема беше не, че не бях загрял, проблема беше, че много взривно дигах, съответно се получи нещо като засичане, не знам аз точно какво стана, не е изпукало нищо, просто ме заболява цялото рамо и мина много бавно. Сега съм решил да си го карам по-леко, просто ще вдигам. Лежанката в момента ми е много зле. Аз нея бях и тренирал не помня колко, много месеци. Може би 7-8 месеца въобще не съм лягал на лежанка с лос. Правих я само с дъмбели, то с леки дъмбели, с по 30 кг дъмбели. Не съм им дигал тежко, просто съм правил някакви тренировки, колкото е така, да държи тонуса. В момента не взимам абсолютно никакви медикаменти забранени. Взимам от 4 дена, мисля, че. Купих си хранителни добавки, купих си креатин, купих си ДХ, мисля, че се казваше, и още нещо си купих. Не помня каква добавка, от Ready for Life, магазина в София. Купих си ги и започнах да ги пия, като за креатинчето може би така ще ми даде някаква сила. Но иска поне 2-3 седмици по натрупване. Пия го всеки ден по може би 7-8 грама пия на ден. И общо взето това са добавките, които в момента започнах. Преди това не взимах и добавки, абсолютно нищо. Не се храна както трябва, ям всичко, ям каквото ми се яде, ям джънкове, пия и алкохол. Въобще не спазвам никакви хранителни навици, каквото и да е. Тежа около 100 кг, 99-100 и лежанката, само да ви кажа, бях я спрял за много месеци, както ви казах. При първото лягане в София, не тук, 130 кг по спомен
Мисля, че ги бутнах 8 или 10 пъти и до там бях. Просто ми отказаха ръцете. И ме боляха даже и китките, всичко ме боляше просто. Отвикнал съм от такива тежести, просто ставите са отвикнали, не че нямам никаква сила, което не е пак малко, 10 повторения на 130 кг. Не са чак толкова малко за човек, който не прави никаква лежанка. Но да кажем, след това стигнах за, може би за няма и месец, естествено без да взимам нищо, това говорим след цикъла, стигнах, направих 2 по 10 на 160. 2 по 10 на 160 с удар, не с пауза и след това вече не можах да ги повторя 160 10 пъти, правя ги 8-9 пъти, не мога повече, с удар става дума, не с пауза. И за момента толкова ми е силата на легане, съм правил максове, слагал съм най-много 170, правил съм 5006 повторения като серии 2-3 по 5 или 6 повторения, но това беше когато бутнах 160 10 пъти, сега въобще не съм излагал 170. Днес ще направя лежанка, но ще използвам едно купче, понеже всеки път правя лежанка нормална. Днес ще поразнообразя малко. Ще използваме това купче. Вие сте го виждали. Другото просто не знам къде е, мисля, че ми е на колата в багажника. Тя обаче отвънка въобще не мързи да ходя да взимам. Ето колко е широко. Може да го видите така на камерата, стига да го фокусира хубаво. Това е купчето, тук се залепва, слага се този еластик, се лепи на гърдите и го залепвате. Аз съм дигал, показал съм ви. Това за момента няма смисъл чак толкова много да правя спомагателно, аз още не съм стигнал така до максимума, който да се натренирам, да достигна някаква тежест и след това вече да почна да правя спомагателно. И това се почва, когато вече сте стигнали един максимум, който вече по-трудно го надграждате и се започва да се търси някакъв начин, който да надградите още повече, само и само да вдигате по-големи тежести. Това е един от спомагателните начини, които вероятно, не на 100%, биха могли да ви покачат максималната сила на лежанката, съответно с него вдигате по-големи тежести, защото хода съответно е по-къс и ви позволява да свиквате така с по-голями тежести, може да правите и повторения. Аз днес ще правя повторения с него. Не съм дигал с него, така че може би ще ми е малко тресене в началото, но като повдигам някой път, може би следващия път вече ще ми е по-лесно. Ама в случая ви казах, че при мен с него и без него все тая. Лежанката в момента ми е слаба, защото не я тренирам, а и не взимам нищо. Аз ако взимам нещо, тя автоматично ще се вдигне от само себе си при мене. Все пак съм дигал доста години тежко. Има една памет, която стои дълги години, тялото просто знае какво е дигал и малко му трябва просто да го събуда и те ще се скачат моментално нагоре, не като да не си тренирал. И стига толкова съм ви обяснявал. Надявам се да мога да се така подготвя. Какви са ми целите за момента с добавките. Не знам колко ще мога да вдигна максималната сила само с креатин и ДХ-то. Може би около 200 кг. Напълно възможно са, че може и повече. Даже говорим на 100 кг лично тегло. Не съм лек, все пак на 100 кг. 200 кг не е кой знае каква тежест, но ако се тренира по-сериозно, съответно ще дигне повече, но чак много сериозно няма да е. Затова, че казвам един така лимит, който е напълно достижим дори с по-леки тренировки, 200 кг, ще я дигна. Не сега, за напред, с пауза става дума, не с удар, защото на състезанието се дига с пауза. И така, да започнем да загреем, тук е малко хладно, включвам печка, облякал съм се.
Като позагрея ще се посъблече малко, защото съм из тениска, това горище по принцип ми е дискомфортно с него и се пазаля по лежанката, тениската ми е по-добре. И да загряваме. Позагреях набързо, вече съм на 100 кг. Ето, това съм го сложил. Сметнах да направя днеска петици, които да са 3, с покачване. Обаче от по-леко към по-тежко, съответно първата петица може би ще е на 160 кг. Оня ден, 2 дена съм почил, днеска ми е третия ден, преди това 160 кг ги бутнах 8 пъти и не можах повече. И днеска ще ги тествам с купчето. Да видим блока, но ще сложим малко повече от 160. Смятам първата да е 160, ако стане леко 170 и вече за последната не е ясно колко, ще може пак на 170, може на 165. Ще видим как съм с издръжливостта, защото след една по-тежка серия и издръжливост нямам толкова голяма, просто не съм натрениран и силата ми пада. Но още е рано да се каже какви са ми възможностите. Първо да стигнем до 150. И за момента положението е добре. 100 кг, така са ми доста леки, ама нагоре вече не знам как ще е. За следващ опит сложих да не са 120, сложих 125, после слагаме 150, като тук ще ги бутна 5 пъти, вече 150 правя двойка и на 160 петица. Да имаме първо тук как е. Все още е добре, малко се пазарам по лежанката, нещо и съм отвикнал тук да дига на този стенд. Имам чувство, че главата ми е малко наклонила по-точно назад, но няма, просто не съм свикнал тук. Сега да видим какво ще стане на 160. Днеска яко тежи, имам някаква много непостоянна сила. Днеска, ако вдигам по-тежко, после са ми нужни горе-долу 5-6 дена, докато се възстановя и мога същите тежести, защото сега 2 дена съм почил, днеска е трети и не съм се възстановил. Даже ме наболяват и гърдите от мускулната схема от миналия път. Нали ви казах, че 160 ги бутнах 8 пъти в София. А днеска тук 150 ми тежат повече, колкото 160 без блокчето. Сега ще видим 160 петица. Въобще даже 170 няма и да ги слагам. 165 ще сложа, виждате днес как тежи. Тежи, защото не тренирам сериозно и редовно, заради това. То не е малка тежест това, но за мен лично е малка тежест. Ако тренирам както трябва, с химия, без химия, ще ги дига много леко тея, обаче като не тренира човек, виждате какво се получава, дори ми треперят днеска и ръцете. Това пък, въобще пък не знам па за какво, ми треперят пък ръцете. Оня ден съм правил след лежанката малко бицепс. Правих флайс и малко средно рамо.
Това беше последната ми тренировка и днеска виждате какво става. Тотал щета. Няма сила. Нищо де. Нали, това е целта сега. Да почнем да надграждаме килограми нагоре. Другия път, ето сега се вижда, че ми тежи. Другия път ще видим как ще съм. Дали съм сметнал тук на село, като съм, ще дигам с купчето. В София се дигам без него. Ще видим следващия път как ще съм. Дано е по-добре положението. Добавките малко се надявам да ми помогнат. Креатин монохидрат с цитрулин. Да, и цитрулин взех. Ще си покаже. Ти също ще няма кой ти помогне с нищо. Ти ще ме пазиш ако нещо. Не, само стой там. Очень много. Браво. И така, виждате днеска как се получи тренировката. Много тежи днеска. Даже в момента гърдите бая ме заболяха. Самите мускули става дума, не е нещо поставите. Просто натренираност няма и днес, ако дигам по-тежко, ми е нужно доста време да се възстановя, за да мога пак да дигам тежко и да имам сила. Но нищо, за днеска сме се напълнали. Колкото толкова. 165 последното стана с 300 зора. Може би даже за малко да се затисна. Войчо ми дойде и ми прекъсна тренировката, но аз вече почти бях направил. Остана само последната серия, тази дето я видяхте. След това направих малко средно рамо и това е. Днеска просто няма да може да се тренира. И до следващия път ще видим как ще е положението. Тогава ще гледам поне малко да съм по-починал и се надявам да стана петици вече на 170 няколко, поне 3, ако може да станат с блокчето. И общо това е, което можеше да запиша в това видео, и то е само една лежанка. Чао от мене!